Скъпи брати и сестри, днес отново е време за молитва. Ще започнем с думите на 122-я псалм. Зарадвах се, когато ми казаха да отидем в дома Господен. Ето краката ни стоят отвътре зад портите ти, Йерусалиме. Йерусалиме, който си съграден като град сглобен в едно, където възлизат племената, Господните племена, според надеждите на Израил, за да славят името Господно. Защото там са поставени престоли за съд, престолите на Давидовия дом. Молете се за мира на Йерусалим. Нека пък благоденствато нези, които те обичат. Мир да бъде отвътре зад стените ти, благоденствие в палатите ти. Заради братите и приятелите си ще кажа сега, мир да е в теб. Амин. Нека чуем и откъс от първото послание към Коринтините, втората глава от 9 до 16 стих. Според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духа издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Защото кой човек знае какво има в човека, освен Духа на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има у Бога, освен Божия Дух. А ние получихме не Духа на света, а Духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Което и възвестяваме не с думи научени от човешка мъдрост, а с думи научени от Духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Но естественият човек не възприема това, което е от Божия Дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Но духовният човек изпитва всичко, а него никой не изпитва. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов. Амин. Нека сега да чуем размишлението от ежедневното молитвено ръководство «Духовна манна» за днешния ден, вторник, 5 януари. Бях на 20 години и работех в информационния отдел в една болница. Офисът ми се намираше близо до паркинга, затова в обедната почивка се разхождах на слънце. Често ходех до болничния параклис, където за пръв път видях духовна манна. Бях повярвала съвсем скоро, има голямо желание да срещна Бога и да чуя гласа му, пише авторката на днешното размишление. Той ми проговори чрез това молитвено ръководство и думите на Библията. Днес това желание не е огаснало и продължавам да чувам Божия глас в историите, които чета всеки ден в времето си за молитва. Моля се, Господи, говори ми чрез своето слово. И Той го прави. Днешният стих от книгата Изход. Бог казва на Моисей как ще се среща с него в скинията. За щастие днес Святия Дух живее в нас и можем да се срещаме с Бога през целия ден, всеки ден. Той е нашият извор на любов, прошка, насърчение, поучение и водителство. Надявам се да продължавам да раста всеки ден в молитвите и срещите с Бога. Отче, благодарим Ти за Твоето Слово и за Святия Дух. Благодарим Ти за възможността да идваме при Те по всяко време и за това, че ни даваш уши и сърца да чуваме Твоя глас. В името на Исус. Амин. А мисълта за деня е. Мога да се срещам с Бога всеки ден, по всяко време. Нека да се помолим. Милостиви и праведни Господи, ние Ти благодарим за молитвата, за тази изключителна възможност да разговаряме с Теб, да представяме пред Теб нашите нужди, проблеми, страхове, съмнения, купнежи, най-съкровенните желания на нашите сърца, за възможността да слушаме Твоя глас, да бъдем в едно непрестанно общение с Теб, без прегради, без пречки, без разстояния, които да ни отделят. Помогни ни да ценим тази възможност, помогни ни да я използваме непрестанно, за да можем да получаваме от Твоята благодат, от Твоето насърчение, от Твоето изобличение, за да можеш Ти да ни привдигаш и да ни усъвършенстваш, така че да можем да следваме уверено Твоите стъпки
и да бъдем истински Твои ученици. Оставаме се в Твоите ръце и Ти благодарим за всичко. Амин. Желая Ви приятен ден и нека Бог да бъде с всички нас. Амин.